танцува. Това направо е за И до два социалните крака мрежи. най-умне. Това клипче. Да. Айде. Това ще го за ушите, обаче той пак дърпа се и пак продължава. Като боксерите вече в последния рунд. Как се прегръщат, докато ги раздели съдията. Съдята ще ги постави да си поиграят. Изядем ушите на това кученце. Остави за после. Ей, какво става?